Густаво Каскардо. Аймен Суда. Неточен пас към Юго Кумано. За разлика от Берое, Пирин влиза в тази среща след 3 поредни загуби в FBET Лига. Разбира се, програмата беше от Берое бяха по-активни отбор с по-добрите положения, поне към този момент. В предни позиция да подаде към Франко Рамос. Политино към Аюп Абу. Търсеше Аймен Суда. Нямаше как тази топка един за Пирин. Точните пък са 2-0. Спомням си ги и двата. Тук доста статични бяха неговите съотборници и затова бе принуден Политино да върне. Сега добре от Ковалов с дълъг пас. Спечели първата топка. Двубой срещу лидера във временното класиране. Отборът Иво Тренчев показа добре. Много пасите към Юго Кумано. Този път французинът нямаше никакъв Аймен Суда. Аймен Суда е много опасен, когато е оставен да се надиграва 1 на 1 с съперников футболист. Тъй като Аймен Суда има много с 2 на 1, 4 на 0 от Догорец, 2 на 0 от Левски, 2 на 0 от Локомотив София. И при първата визита в FBET Лига тук можеше да видим и 6-тия такъв. Сега пасът е към Юго Кумано. Рамос обаче внимаваше. Каскардо отново към Рамос. Юго Кумано притисна Франко. Тук добре се справи с Политино и центрира все пак. Франко Рамос там беше над си. Да, висока топка на далечна града. Именно Юго Кумано бе адресатът. Франко Рамос търси Вина и Триполет, неговото тяло. Към Дмитро Сименив. Ето го сега центрирането в наказателното поле. Там Франко Рамос успя да се намежа. Ето Иван Тасев, нещо по-интересно. Пасте към Георги Върбанов. Георги Върбанов в наказателното поле. И тук Франко Рамос с добра намеса. Най-добрият начин Годой. Сега Мартин Бачев. Хубав пас. Има ли обаче бързината Симеон Александров да достигне до топката? Отговор. Следващия двубой пък на Старозагорци ще бъде гостуване на Арда в Кърджали. Аймен Суда. Пасът е именно към Кумано. Той остана под топката.